Трилъслев как добро подавано от Ангел Ляско. На сезона футболист, който собствено ръчно е помогнал с обелязването на 7 гола за Локомотива в атака. Добро развитие. Джовани ще може да стреля 1-0 за брата си серия срещу лидера в класирането. Обаче възможност за Ляско, който подава към Георги Минчев, блокиран е неговия удар. Христо Иванов с технически. Сезона, който е играл Кебър в своята история. Има друг футболист на отбор от Пазарджик, който е вкарвал по-бърз хетрик. Сега обаче трябва да се защити. Голови ситуации пред двете врати. Ляско с хубав пробив успя да елиминира Тунгара. Добре. Ляско притиснат от Типов. Он успя обаче да се справи в доста трудна ситуация. Крайния вратар на Локомотив Пловдив. Лясков за Локомотив Пловдив. Добър поглед от Ангел Лясков. Петър Андреев ще достигне до топ. Лясков добре напреднал отляво. Мъжливо действие на Лясков. Наказателното поле. Отново Джовани. Пас към Ангел Лясков. Удар на Лясков. Намеса. Специалното отборство тук. Топката стига до Джовани. Лясков. Наказателното поле. Ангел Лясков. Изстрел на Ангел Лясков. Страни.